Славия срещу ЦСКА и Лудогорец срещу Левски са полуфиналните двойки в Сезам Купа на България. Това отреди тегления днес жребий в националната футболна база в Бояна. Победителите от полуфиналите ще се определят след два мача на разменено гостуване, като важи и правилото за гол на чущ терен. Който и да беше съпаднал, Левски трябва да печели полуфинала, ако иска да печели купата. Така че, вярно, труден противник, сериозен отбор Лудогорец, но удобен момент да видим и на какво ниво сме стигнали ни като клуб и къде трябва да работим и къде трябва да се подсилваме, да се развиваме във всичките сфери. Играем с Левски, който в последните месеци се изправи много добре. Има добри футболисти. Шансове са 50 на 50. Ние всяка година ще се бориме за всичко. Да ставаме шампиони, да спечелиме купа. Жребия не е лек. Като имаш за цел да спечелиш купата, от тия три отбора, където са останали, два трябва от тях да победиш. ЦСКА иска да стане шампион, ЦСКА иска да спечели купата. Това са приоритетите на ЦСКА, винаги най-високото да се гони. Двубоите от полуфиналите ще се играят през месец април, а финалът е насрочен за 11 май.